Какво визирахте вие с този израз, че кръв ще се лее, но ще се събарят къщи? В края на пресконференцията, която беше проведена във връзка с незаконното строителство, постъпиха много въпроси доколко е сериозно това изложение, че ние имаме намерение да предприемем мерки по премахване на незаконното строителство в квартал Лозенец. Понеже бяха много настоятелни журналистите, в един момент аз отговорих от формата на шега, че всичко ще бъде направено и неволно съм отронил тези думи, без да влагам конкретния смисъл, действителния смисъл. Искам да се извиня и да кажа, че смисъл на тези думи е, че няма да се лее кръв. Напротив, ние ще водим една напълно толерантна кампания. Всичкото ще бъде изпълнено съгласно Закона за устройство на територията, ще бъдат дадени срокове за обжалване, ще бъдат дадени алтернативни варианти за преместване и ще бъдат проведени разговори с тези собственици на незаконните имоти. Искам да съобща и една новина, че е подписана вече заповед на кмета за първите премахвания на строежи в квартал Лозенец.